показваме вариантите, при които крилото се освобождава от покритието, когато я искаше на празно. Съвърна на крак, когато я искаше на крак, тръгна на празно и остава варианта да потърси полето на обраната, тъй като ще влезе в засада. След обратния пас, четвърти номер отстъпи и затова правим пас на крак. В следващия случай, след обратния пас, четвърти номер отиде със седми и затова играем пас дълбочина. Тук виждаме варианти на взаимодействие между втори и седми номер. Двойно подаване между тях, завършване на втори. Тук отново бега очаква двойно подаване, но тогава дават прав пас по линията и завършва. Тук пък ще предложим варианти на ротации. В момента си сменят местата втори и седми. В момента си сменят местата 6 и 7. И третия вариант е да сменят местата 9 и 7. Трети вкарва топката на 8 и му дава игра за обратен пас. Ако 8 направи обратен пас, това е сигнал за всички останали да се превъртат, като си сменят местата. Това ще обърка много противниковите защитници, ако играят персонално покритие. Ако крайният защитник тръгне с номер 7, може да се играе пас на фланга с номер 2. Ако никой не тръгне с номер 7, може да му се подаде на крак. Ако там реагират адекватно, ще остане номер 8 свободен и можем да играем с него. Когато топката отива към бека, трети го подсигурява, дава му спорт, но при обратен пас това е условие за целия отбор да знае, че ще има ротация 2-3 напред, 7-3 по лицата на обрана, а вътрешния халф ще дойде да потърси тук топката без прес. Тук вече гледаме варианти набиране по линията на обраната, тогава когато атаката завършва от далечното крило. Тук имаме вариант, който ще го коментираме, за да ме разбереш по-добре. И тук пак имаме набиране, този път централния нападател ти отклоня и вече имаш право да стреляш, да ги изнесеш.